как да ползваме новият сайт на Камера на архитектите в България пълноценно през профила си. За целта трябва да влезете със своя номер, който е потребителското ви име и парола. Ако паролата ви не е изпратена или вие не знаете, отидете в меню Забравена парола. То се намира горе в дясно, където е човечето, най-отдолу бутон Забравена парола. Излиза нов екран, на който отново трябва да въведете потребителското си име, вашия членски номер, и да натиснете промяна на парола. Новата ви парола ще бъде изпратена на мейла, който сте подали при регистрацията си в КАП. Въведете новата парола. И натиснете промяна на парола. Ще видите екран, на който се изписва, че паролата е променена. Ако мейлът не е получен във вашия инбокс, има два варианта. Единият е мейлът да е в спам, а другият е мейлът ви да не е валиден. Ако не е валиден, трябва да се обърнете към регионалната колегия. Ако е в спам, просто идете в папка спам и проверете. След като имате валидна парола и потребителско име, вие може да влезете във вашия профил, където в меню личен профил, отново отгоре в дясно, може да промените вашите данни. Личният профил се състои от два раздела. Публична информация, която е видима за всички, които посещават сайта. Там може да напишете вашите постижения, проекти, кратка автобиография. И раздел лична информация, който е за служебно ползване и само от служителите на КАП. Горе в дясно се намират менютата, които ви дават достъп до специализирани услуги. В момента първата такава е достъпа до системата Сиела, което е абсолютно безплатна услуга за членовете на КАП, но тя не е достъпна, ако не сте в профила си. Ако не може да влезете, значи всички 50 акаунта на КАП в момента са заети. Затова изчакайте, докато се освободи някой. Когато приключите работа, не забравяйте да излезете от профила си. Благодарим за вниманието.